Приятелката на Наско му споделя нещо, но Наско е зает да си гледа на телефона, което я разстройва още повече. На следващия ден той е на тренировка по волей, но е зает да мисли за това как я разстроил приятелката си, когато в лицето му идва топка и бива съборен от нея. Труден е живота, когато не можеш да контролираш мислите си. Бъди честен, докато гледаш интрото, колко пъти се разсея? Колко пъти погледна колко е часа, или пък нотификациите на телефона си, може би коментарите долу, или пък другите видеа, които ти излизат? Не се лъжи, това е за самия теб. Колко пъти се разконцентра? Или забеляза ли го въобще? Защото гарантирам, че повечето от вас нямат възможността даже да се концентрират за повече от 10 секунди. А интрото е по-дълго от това. Може би се питате какво общо има това с медитацията, както разбрахте от заглавието на видеото. В това видео ще ти разкажа как медитацията може да промени живота ти. И това защо точно ти, да, ти, който гледаш това видео, трябва също да медитира. Нека преди това обаче да ви разкажа защо ви трябва да медитирате. В днешно време вие тровите мозъка си. Говорил съм го не веднъж, обаче с цялата информация, която поемате в днешно време, вие прекалено много стимулирате мозъка ви. Вие буквално го тренирате да не може да се концентрира за дълго време. Представете си примерно Instagram риловете или YouTube шорти, или по-точно TikTok. Какво правите в TikTok? Буквално вие взимате телефона си и почвате да скровате. Най-гледаните видеа са 13 секунди. И даже не ги гледат целите. Понякога ги гледате само части, веднага следвате, веднага следвате. Забелязвате ли се как голяма част от хората даже не гледат цялото видео, те го лайкват по срата и просто го скроват. Защото мозъка им става скучно. На седмата секунда по средата. Не могат да изгледат 13 секундово видео, което те сами са избрали да гледат. Обаче това продължава и в реалния живот. След това примерно излизате навънка с вашия приятел и нещо лошо му се е случило, затова той ви разказва, нали, какво е станало. И вие слушате 5 секунди и след това, а, виждаш ли една птица отзаде? Или, о, ето кой има една кола. И в този случай, приятеля ви ще осъзнае, че вие не го слушате. Ще осъзнае, че всъщност не му пука особено за вас и се чувства още после. И знаете ли кое е най-лошото? Когато на вас ви стане нещо лошо, дори да не е за същия приятел, дори да го разказвате на някой друг, вашите приятели ще са същите. Те също няма да имат възможността да се концентрират, защото мозъка им е трениран по този начин. Социалните мрежи го тренират по този начин. Алгоритмите просто избират кратките видеа, защото хората не могат да се концентрират за дълго време. И затова може да видите даже в канала ми най-дългото ми видео и най-безизвестното. Въпреки че е най-доброто ми видео, въпреки че него съм го промотирал най-много, пак е най-неизвестно. Хората гледат видеото със средно една минута. И това също може да е моя вина, разбира се, не казвам, че аз съм го направил чак толкова интересно. И това е от моята страна. Но от друга страна, хората не могат да изгледат повече от една минута от видео, без да им скучае. Даже не е само това, повечето хора не могат да четат за повече от една страница. Знаеш ли, даже аз мога да ви кажа тук, аз самият бях така. В края на 2022 започнах за първ път да чета. И тогава не можех да прочета не една страница, един параграф. Защото когато прочета първото изречение, съм добре, второто изречение, добре, и на третото, вече съм забрал първото. Препрочитал съм една и съща страница 10-20 пъти, докато всъщност съзная за какво стана въпрос. И затова повечето ученици казват, че ученето е твърде трудно, че имат прекалено много материал. Не! Добре, да, може би материал е прекалено много. Но от друга страна, аз в момента не уча особено, но ако седна да уча, мога да науча цял урок с едно четене. Защото първо съм подобрил концентрацията си. Второ съм подобрил като цяло запомненето ми. И защото това е прецакано заради социалните мрежи, които ви хранят с толкова много информация, че вие просто не можете да свикнете на нея. И може да се питате как цялото това се връща към медитацията. Медитацията не е създадена конкретно с тази цел, но от друга страна, медитацията ви помага с това. Целта на медитацията е да живееш в сегашния момент. И ще направя цяло видео за това, защото има много което да се говори. И може би още не знаете какво е медитация. И няма да ви виня за това. Повечето не знаят. Повечето си мислят, че само будистите го правят. Но медитацията е концентрирането върху нещо в сегашния момент. Живеенето в сегашния момент, където мозъкът ти е изключен. Където не мислиш, а усещаш това, което се случва в сегашния момент. Тоест, буквално почваш да живееш истински. Невъзпиран от външни фактори. И колкото много плюсове ти носи медитацията, толкова и за видовете. Обаче най-известният е концентрирането върху вашето собствено дишане. Какво се случва е, че вие се концентрирате върху вашето дишане. Няма значение къде го усещате. Въпросът е да се концентрирате на него. Дали ще е на носа, дали ще е на корема ви, дали ще е просто на въздуха, който излиза и влиза в дробовете ви. Като цяло, това е медитацията. Не е нищо по-сложно.
И сега като знаете какво е медитацията, може да запитате как работи фактически, как това да дишаш ти помага с всичките тези плюсове, които изброих. Като цяло вие се концентрирате върху това нещо, обаче целта не е само да държите фокуса си върху него, но и в момента, в който вашия фокус се развали и почнете да мислите за нещо друго, да се осъзнаете и да се върнете обратно към дишането. Примерно, някои от вас може да се чувстват негативно, като започнат за първи път, защото са се разконцентрирали или защото не могат да се задържат фокуса за дълго време. Но това е още по-добре. Втората цел на медитацията е, когато се разконцентрирате, да се върнете обратно към дишането. Това е все едно правите една лицева за мозъка си. Той като с тренирането, ако сте забелязали, има два начина да тренираш. Да тренираш за издържливост и да тренираш като цяло, нали, за сила. Това да държиш фокуса си за по-дълго време е фактически издържливост. Докато това да осъзнаеш, че си се разсеял и да се върнеш обратно към дишането си и като силовата част. Представете си задържането на фокуса си като планк, а пък връщането към дишането си като лицева опора. По този начин вие тренирате каквото и да правите. Въпросът е, че просто трябва да го пробвате. Много хора ще ви кажат, че медитират за някакви луди периоди от времето. 30 минути, 40, час, 2. Това е прекалено. Не казвам, че няма плюсове, но ви казвам, че вие не се нуждаете от повече от 10 минути на ден. И не ме разбирайте погрешно, но никой не може да започне от 10 минути. Трябва да започнете с малко и да изграждате малко по малко по малко. Примерно започнете с 30 секунди, на следващия ден 1 минута, следващия ден минута и половина, 2, 3, 4, 5. И с времето ще стигнете 10 минути. Мен лично ми отне 2 седмици да стигна до 10 минути. И не се мислете, че веднага след като почнете да медитирате, ще усетите плюсовете. Това не е така. Както вече казах, е като тренирането. Ще ви отнеме време да забележите разликата. Повечето хора започват да усещат някъде на втората седмица. Обаче усещат, че могат да се концентрират по-дълго. Спомням си, когато аз го осъзнах. Осъзнах, че мога да чета 10 страници, без да се разконцентрирам. Оттам станаха на 20, 30, 40. Забелязах, че мога да чета по-дълго, без да се разконцентрирам. И дори да се разконцентрирам, мога веднага да се върна обратно към четенето. Това също е вид медитация. Бих ви казал, че това е топ навик, който трябва да вкарате в рутината си. Няма значение каква рутина, ако ще да е сутрешна, нощна или през деня, но вкарайте го, правете го всеки ден. Когато стигнете 10 минути, може да го дигнете. Аз в момента планирам да го дигна на към 15 минути. Обаче и 10 минути става. Бих казал, че 30 е максималното, освен ако, нали, не искате да сте някакви мега високи нива. Но дали ще изберете 10 минути, дали ще изберете 2 часа. Въпросът е, изберете време, което да може да правите всеки ден. И просто го правете до края на живота си. Ще почнете да се наслаждавате на живота си повече. Ще имате повече търпение, няма да имате толкова много стрес, защото вие се научавате как буквално да изключвате мозъка си. И тогава ще забележите, че повечето ви проблеми всъщност са само в главата ви. Пък и дори да имате истински проблеми, ако успеете да премахнете тревогата, която идва от мислите ви, вие ще може да се концентрирате върху това да поправите проблемите си. Това буквално е едно от най-полезните умения, които хората могат да получат. И е тъжно, че не го правят повече хора. Но това само омекотява проблема. Въпросът е, че корените са по-дълбоко в социалните мрежи. Ако наистина искате да имате пълен контрол над мислите си, ще ви трябва да премахнете социалните мрежи. И това не е лесно. Знаете колко е трудно в днешно време, тъй като абсолютно всеки го използва. Но аз знам, че можете. А ако не може да ги спрете, ги намалете драстично. Аз самия съм намалил социалните си мрежи до може би максимум час на ден. Освен ако не броите, нали, работата ми, което буквално е YouTube. Хайде, тогава е повече, защото обработвам посредно 8 часа на ден. Като изключим това, нали, трябва и като цяло да гледам как да се подобрявам. Но ако говорим само за консумация, тогава е като цяло към час, ако не и по-малко. Също може изключително много да ви помогне да си изтеглите приложението Medito. Той е напълно безплатно и е направено от доброволци. В него има таймер от 3 минути до часове, ако не се лъжа, но не съм стигал чак до там и не мисля, че мога даже да стигна до там на това ниво. Въпросът е, пробвай и ще видиш как ще наслаждаш на живота си много повече. Но ви казвам, отнема време. Преди няколко дена говорих с един приятел и той ми вика, аз пробвах да медитирам и просто нищо не стана. И аз питах, колко пъти? Два. И очевидно, че няма видиш плюсове от 2 дена, затова просто се довери на процеса. Пък и какво са ти 5 до 10 минути на ден? Следно не можете просто седнете на газа и да дишате. Вие буквално можете да го направите навсякъде. Ако ще да е докато ходите към даскал, ако ви кара някой, просто стойте на място и се концентрирайте върху дишането си. Толкова е просто. Може да го правите навсякъде, може да го правите в даскал, ако искате, в междучасията, даже в часовете.
Сега не ви го препоръчвам, но можете да го направите. Време е да поправиш мозъка си. И всичко започва с медитацията. Ако сте харесали това видео, моля ви, за мен, харесайте, абонирайте се и споделете това видео, защото по този начин вие помагате на себе си. Вие ще имате повече приятели, с които ще може да си говорите без да се разсейвате. И повече приятели, които ще могат да ви слушат без да се разсейват. Аз съм Атанас Желев и помнете, мъчете се сега, за да се радвате по-късно. Чао!